Добър ден на всички! Днес ще правя нещо по-различно от моя вкус. Не, че не го ям го, но не ми е така. Аз си падам по манджичките, по чорбите и отстрани да има нещо на тях. Но както и да е, жена ми го харесва, ще го направя. Все пак имам да печела един бас там. Имаме бас с жена ми, че ще сготвя 100 ястия без да повторя и смятам да го спечела сега. Аз магарито в кълта не си оставям. Сега тук имаме една средна глава лук запържван. Този път, за разлика от друг път, ще го докарам малко на ръба на запържването. Няма да го оставя само да промени цвета. Ще го оставя леко да се запържи. Много леко да тръгне да пожълтява. Тук имаме един морков настърган. Тук имаме 350 грама мляно месо от свинска плешка. Изрезки, става чудесно за готвене. И ето тук вече имаме готовата продукция. Тортилите задушени са, мекички са, еластични. Ето, вижте, сгъват се, няма да се чупат. Ето, мачкам ги, няма. Всичко е наред. И след малко, като дойде време да правим вече и тортата, пак ще се включа. И следващия етап, ето както виждате, на места вече лука леко е започнал да жълтее. Той се почна да се запържва. Сега тук в него ще сложа тази кайма. 350 грама, като в нея бях сложил 100 мл вода, да може сега лесно да ми се раздробява, защото тази ястия иска не да е най-дрекъши, а да е напълно дребничко. Тя малко трудно ще се раздроби, защото все пак е домашно мелено, нали, вкъщи съм си го мелил месото и лепкавостта е различна от тая, дето е в магазина, дето има соя и или не други неща вътре, както и да е сега, няма да не е коректно прямо магазината това, което говоря, но е така. И сега като умеша хубаво с лука, тук съм приготвил един морков и него ще го сложа. Нали, само да ми се раздроби каймата, ще го сложа и него и с един капак отгоре ще остава е така каймата да се задушава вътре, да промени цвета, ще махна капака, да почне леко да се запържва и ще добавя още неща вътре, но после на следващото включване. Дойде момента да дръпна сега от котлона тигана, да спре да се пържи. Ето, то остана почти на мазнина, каймата е моркова, почти е като на мазнина. Моркова почти е сготвен и сега дръпнах от котлона това, за да сложа червен пипер. Не искам да ми се запържва червения пипер. Някой ще кажат, ти си луд човек, ама не съм луд човек. Предпочитам така. И сега тук в това бурканче, не знам дали виждате, тук на дъното това е кетчуп. След него нагоре е лютеницата, която правихме домашната, бързата. Там съм пуснал точно горе в заглавието какво вече съм стъкмисъл. И най-отгоре съм добавил водичка. Сега за секунди ще спра видеото, за да го разджуркаме така това нещо като айран да стане. И ще го изсипа тук в тигана. И отново пак ще го сложа на котлона с още малко водичка, защото тая водичка ми е малко. Ще го сложа на котлона още малко да поври заедно с тези неща. Домати няма да слагам, тъй като кетчупа си има домати. Лютеницата си има домати. И аз искам да ми стане малко по-гъстичко, но ще сложа малко вода, каймата още да поври с това количество течност и след малко пак ще продължим. Най-прекрасният момент, това е любимата част, да завиеме тортилите с пълнежа. Сега тук ще видите, шеф готвачите казват канапе, аз му викам подливка отдолу под каквото и да е ястие, защото аз не съм шеф готвач, аз съм аматьор. Така, сега тук сложи в тази тортила от пълнежа малко, много ще ми дойде. Чакай да взема малко. Малко много ще ми дойде, да. И сега ще я завия, както си завиваме палачинки. Ето. Цък, цък, цък. Цък, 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 си им салабим и работата ще стане. И сега ги режа горе-долу на два пръста, тъй като нямам такава малка тавичка. Дядо Петко е свикнал все големи съдови да готви, ма сякът ги няма децата и нямам съдови дребни. И почвам да ги слагам ето тук. Е така, да ги подреждам.
Сега ще си нарежа всичките. Гледам тези първите, които са в края, до борда на съда, да бъдат по-късички, за да може после като почне да ври това нещо да не излива отвънка. Вътрешните може и малко по-дълги, не е проблем. Но тъй като те точно ми се събират така, както ги режа в момента на около 2 пръста, ето бройката ми излиза. Так, с пръста без ръкавицата съм, да. Ето, нарочно съм без ръкавици днес. Да дразна. Така, подреждаме ги. И сега като ги подреда всичките, надявам се да ми остане от пълнежа, ще ги залея отгоре и ще ги мушна във фурната да почнат да се готвят и може би за около 10 на 15 минути, след като са започнали да къкрат, ще бъдат готови. Те отгоре леко ще се запечат и ще ги извада и ще продължим после. Тортата е готова, залял съм я, достатъчно ми беше, единствено малко трябваше още да остава водичка да има, малко гъсто беше, но няма проблем. Това е да ви покажа само как изглежда тортата, ще имам още едно включване после. И набързичко да покажа за белия сос за тези, които не са гледали как аз го правя. Тук имаме 2 скелетки чесън, съм разрязал надълго, тук съм изкарал сърцевината, за да не ми излизат киселини после. На някой действа, някой не действа. На мен ми действа, не ми излизат киселини после от чесъна. За пресна консумация тук имаме 50 на 50 кисело мляко и майонеза. И сега като пасирам с ножа ето така силно, с много малко солчица, като стане на кашичка и ще го сложа вътре в соса и ще го разджубуркам като айран да стане рядко. И това ще бъде соса за солената торта от тортили. Извадихме вече тортата от тортили от фурната. Значи аз не знам дали казах одеве, но всяка домакина си знае фурната. Аз пека такива неща на 250 градуса, някой на 240, аз искам на 250 леко да се запича отгоре. Само настъргах на едро кашкавала е тук и после пак ще го мушна за 10 на минути да се промени леко цвета на кашкавала. Не обичам отгоре да е припекан. Искаме така като го дръпне и да става на конци. Този кашкавал е точно такъв. Много готин кашкавал, даже още малко ще сложа и като направя порции, да ви покажа, пак ще направим включване. И ето тортата е готова, солена торта от тортили. Сега ще кажете, то мъжка черница. Да, мъжка черница съм, имам северняшка жилка, така че нищо лично северняци, кореняци. Само кайма съм сложил тук. Свършиха ми гъбите. Може да сложите гъби, може да сложите каквото искате вътре, каквото на вас ви харесва. Аз ви давам бюджетния вариант. И сега с помощта на тая дървена лопатка, ето вижте конците как се случват. Това е кашкавал, като едно времешния Балкан. Преди 40 години, дето го ядяхме. И сега ще ви покажа с ножче и виличка операторката. Препишме. Ето. Ето тортилата. И сега там съм приготвил едно бяло сосче, чесново, майонеза и кисело мляко. Заливаш си и си хапваш солена торта. Бюджетно, лесно, не толкова трудно. Даже тук бяхме направили 13 тортили. Тук тиганчето е 24 см. Тук влезнаха 7 тортили. Може да набутате още една да станат 8 за повече хора. Бързо, лесно, вкусно. Да ви е сладко, обичайте се, до нови срещи!